Тогава не измина и седмица, след като товарен влак излезе от релсите на гара Мездра, на косъм от нов железопътен инцидент. Този път обаче пътнически влак едва не дерелира на гара Поповица. Ето и подробности за този инцидент. От Националната компания Железопътна инфраструктура публикуваха клип от охранителни камери на гарата. По информация на компанията, неизвестните за сега лица правят опит да повредят железопътната стрелка минути преди тръгването на композицията, движеща се по маршрут Димитровград-Пловдив. По какви следи работят разследващите? Включваме сега с информация по темата Райна Зайкова. Райна, добро утро! Добро утро, колеги! Намираме се на гарата в Поповица, в близост до стрелката, където неизвестни към този момент деца са поставили камък. Ето тук е точното място. От тук е трябвало да мине пътническия влак. За щастие всичко това се разминава без никакви последствия. При мен е Йордан Йорданов от Национална компания Железопътна инфраструктура. Отговаряш за сигурността на влаковете. Добро утро, ви казвам. Можеше ли да се стигне до сериозен инцидент? Какво представлява поставяне на камък в стрелките? Добро утро на вас и на вашите зрители. Първо малко тук хронология. На 19-та дата, това е неделя, около 11.39 при подготовката на влакови маршрут за влак 10252, пътнически влак, движи се от Димитровград към Пловдив. Дежурните експлоатационни работници, диспетчерски център Пловдив и дежурния ръководител гара Катуница установяват проблем с нормалното функциониране на стрелка номер 7, която показахте вие. Те са видяли всъщност на видеокамерите какво се случва? Това е последствие. Това е последствие. Направили сме неколкократни опити за обръщане на стрелката, маршрутът е подготвен, влака е приет, след което се подготвя за следващия влак, бързия влак, който е от София през Пловдив за Свиленград 1611. Отново същия проблем. И тогава вече са уведомени дежурните експлоатационни работници. Това ни е мобилната група към националната компания. Идвайки какво заварват? Идвайки, първо имаме изградена система за видеонаблюдение. Гарата Поповица се управлява от, както казах, от дежурен диспетчерски център в гара Пловдив. Тук нямаме дежурни експлоатационни работници, но мобилната група се отправя към стрелка номер 7. Междувременно са огледани и записите. Имаме, както ви казах, изградена система за контрол и видеонаблюдение. Виждат се в обсега на стрелка номер 7 хора да се движат ту при нея, ту на перона. След което идват екип и на органите Министерството на вътрешните работи. Колегите установяват, че в обсега на стрелката между езика и рамената релса има следи от поставени и смачкани камъни, най-вероятно от баластровата призма. Какво можеше да се случи, ако влакът беше преминал отгоре? Първо, поставянето на предмети, в случая камъни между езика и рамената релса, водят до ненормалното функциониране на всички елементи, които осигуряват влаковото движение. След което може да се да има дерелиране, може да стане нещо много по-страшно с жертви и материални щети. Колко често имате такива инциденти за последната година? От началото на годината са регистрирани 17 случая с поставени различни видове предмети върху релсите на железопътните линии. Вие ми казахте за странни предмети, които са поставени. Разкажете ви, моля ви. Да, наистина. Имаме като случай поставени автомобилни гуми, брони от автомобили, каменни блокчета, колове от лузята и какви ли не неща върху железния път. Хващат ли се тези хора? Имате видеонаблюдение. Хваща ли ги полицията? За всички случаи се уведомяват и телефон 112, уведомяват се органите Министерството на вътрешните работи, разбира се, и след което се завеждат, може би, досъдебни производства, но повече информация може да получите от тях. А тези деца, които вчера в неделя посред бял ден са сложили този камък, тук е установени ли са вече? За сега информацията, която имам, че са опознати, вече са локализирани и предполагам, ще бъдат задържани. Какво трябва да знаят всички тези, които поставят такива предмети? Всички, които поставят такива предмети, ако решите, могат да се обърнат с един апел към тях. Трябва да знаят, както всички знаем, и малкото камъче може да обърне колата в случая във влака. Това може да доведе до много жертви и много материални щети. И имате ли информация да има наказани за поставяне на такива предмети?
Тази информация може да получите от органите на Министерството на вътрешните работи. При нас случаите приключват с установяване на причините, които довеждат до тези проблеми. Добре, благодаря ви. Разбрахте, само за една година 17 случая на поставени такива предмети. Децата, които са сложили тук камъните на стрелката, вече са установени. Разговаря се с родителите. Опасно е, влакът може да дерайлира, така че не го правете. Райна, благодаря ти. Знаете колко важен инструмент са точно тези механични стрелки. Те свързват именно коловозите, за да се движат влаковете безпрепятствено.